значение да дава началото на тържеството по случай официалното откриване на лабораторията хидроенергетика и хидравлични машини при технически университет Сопот. Гост на нашето тържество е ректорът на университета, професор Георги Михов, деканът на нашия факултет, професор Бончо Бонев. Тук виждам заместник декани, ръководители на катедри, колеги от всички звена на университета. Разбира се, тук присъстват и много представители на бизнеса. Това бяха фирми, които оказаха неоценима материална помощ при изграждане на базата на тази прекрасна лаборатория. Сами ще се убедите се това, че тя е оборудвана с уникални уреди, апаратура, енергийно оборудване. И тук могат да се извършват научни, учебни и инженерни дейности на най-високо ниво, което подобава на нашия университет. Създаването на тази лаборатория беше много дълъг процес, съпроводен с много трудности, за което ще чуете и след малко. Началото беше далечната вече, 2000 година, когато знаете, че нашия факултет бе преместен от сградата на паметник Левски тук. Трудностите по преместването бяха огромни, но всъщност по-трудната част започна след преместването, когато трябваше на практика да бъдат изградени наново всички лаборатории на катедрите и на факултета. За мен е чест и удоволствие да дам думата за презентация на ръководителя на лабораторията, професор Бреденик. На неговата инициативност, енергия, всеотдайност се дължи всичко, което виждате тук. Имате думата, професор Бреденик. Благодаря ви. Това, което искам да кажа в началото, преди да съм го забравил, е, че повече от 15 години чакам този момент. Защото започнахме да работим в тази лаборатория през 2000 година, реално на терена. Сега ще започна с историята. Това, което искам да представя пред вас, това е историята на лабораторията, възможностите, които има тази лаборатория и какви са перспективите, според мен, по-нататък за нейното развитие. В разрез с местните традиции ще кажа, че тази лаборатория, с тази лаборатория не започва историята. Ние имахме великолепна лаборатория в сградата на паметника на Васил Левски, която ни беше завещана от основателя на нашата катедра и един от основателите на нашия университет, чиято 70 годишни да се честваме, именно професор Васил Гергов. Той беше мой учител в професията и ми е говорил още онези години, 70-те години, ми е говорил много за значението на истинските лаборатории в обучението на инженерите. Т.е. той ми е казвал, че без лаборатории няма как да изградим истински инженери. Сега тази лаборатория, просъществува от, тя започва от 1947-1948 година, просъществува до 2000 година. Сега ще започнем с историята. Ето стендове, изследвания, които се правиха в тази лаборатория.
когато трябваше да се преместим на тази площадка, която беше преместена от нашия факултет. Също се говори доста преди това за преместване на факултета и тогава ще е ръководител на катедрата професор Розев, възложен на Сърбска университет, да работи идеен проект на лаборатория, в която да поместим старата лаборатория. Тогава наистина в 1998 година аз направих такъв идеен проект, но всички смятат, че това е нещо, което едва ли някой път ще се реализира. Тук показвам в 2000-та година, когато се преместваме, ето разрушението на старата лаборатория. Тя беше разрушена по начин, по който беше разрушено почти всичко в нашата държава, т.е. нецивилизовано, без ясна перспектива и въобще без финансова обезпеченост от бъдещето. Така че от 2000-та година, това във двора на университета на Павел Михалевски, от 2000-та година изнасяме всички машини. В 2010-та година виждате какво е положение. 10 години нищо не беше направено там. Просто ни изнесоха без ясна перспектива. Ето това са нашата лаборатория прозорците. И това е тук е нашия прозорец с доцент Кичев и главен асистент Симов, който кабинет прекарате 24 години. Ето ги тези прозорци. Ето и прозорците на колегите от топло ядрена енергетика, професор Борен, който го познава. Така, 10 години нищо се не се правеше, защото всички очакваха държавата да направи нещо в кавички, за държавата нищо не правеше. Когато държавата реши да направи, за 3 години, 4 беше направен този квадрат 500, който всички вече знаят. Така, ние дойдохме тук, ето ви схема на лабораторията, която беше някакви сготвили на времето. Ние дойдохме тук, разположихме в това голо-хале, разположихме всичко, каквото можем да спасим. Отдолу тръбите и всякакви такива съоръжения бяха върху библиотеката оттатък и почти всичко, което можеше да бъде качено на каруца, всичко беше разграбено. Тук по същия начин отвън, каквото беше всичко, беше взето. Но ние работехме с моя сътрудник, главен асистент Цалов, тогава беше докторант. Работехме върху изработването на работен проект вече на лабораторията. Ние тогава решихме да правим нова лаборатория. Не да преместим старата лаборатория, да правим нова лаборатория на това място, което ни беше отредено. И на базата на анализ на конструкциите, на възможностите на водещи фирми в областта на бизнеса, т.е. фирми, които произвеждащи водни топлини и университетски лаборатории, ние изработихме от 2001 година работен проект на лабораторията. Като идеята беше да направим лаборатория, която да отговаря на изискванията на стандарт 6193 на Международната електротехническа комисия, т.е. лаборатория, в която наистина могат да се провеждат моделни изследвания на водни турбини, които ще бъдат признати. Ето тук е част от сборните чертежи на този работен проект, който представих на тогавашния ректор, професор Данилин Живков. Всъщност той беше първия и може би единствения по това време, който повярва, че може да бъде създадена такава лаборатория. Никой от колегите не вярваше, всичките пари, които идваха в лабораторията в катедрата за възстановяване на старите лаборатории, отиваха на други места. На някой би казал странни места, ще употребя този ефемизъм. И сега вече, 15 години по-късно, всеки ден може да види тази лаборатория и другите места, където отиват парите, каква е разликата, какво е станало. Така. По-нататък ще продължа със снимков материал. За всяка една година съм направил един колаж от няколко снимки, защото това съм сигурен, че за много малка част от вас, вероятно ще бъде до някъде досадно, но за тези, които са участвали в изграждането на лабораторията, особено външните хора, външните на университета, ще бъде, предполагам, интересно, а съм сигурен, че ще бъдат и доволни от това, което виждат днес. Така, ето от 2001 година, това е помещението, което се намира. Няма платформи, няма нищо. Тук бяха нахвърлени всички тези
стартирахме изграждането на лабораторията. Просто в този момент това беше жизнено необходима сума, с която какво направихме, две трети от тази платформа, не в този вид в Солопи, и отдолу в подземието имаме третия етаж на тази лаборатория, в подземието имаме един голям резервуар, 50 кубически метра вода, който е основния резервуар на лабораторията, от който вече захранваме турбинните стендове, които се намират на горния. Етаж. Искам пак да подчертая, че когато изграждахме лабораторията, ние се съобразихме с изискванията, които предявяват такива лаборатории, и като се съобразихме с това, което бяха направили при нас водещи университети и топ фирмите в областта на хидропостроение. В 2002 година, както казах, стартирахме. Ето е вече платформата. Вижте го какъв вид. Долу резервуара изграждането. Копаяхме тук. Искам още сега да кажа, че основните усилия, труда, който беше върнат, е на студенти, много студенти, стотици студенти са работили по време на лятната практика и самостоятелно, просто имат желание да развият тази лаборатория. Просто от тях виждате тук, че са станали началници в фирмите, командват в областта на енергетиката. Ето това беше в 2002 година. Усилията така вече в съвсем начален стадий. И пак казвам, никой не вярваше, че можем да направим лаборатория, жилищна лаборатория, в която да се изпитват водни турбини. От 2003 година вече започнахме да изграждаме ето този преливник. Това съоръжение. Тогава огромна помощ получиха от Енергоремонт Пловдив, който командирова за няколко седмици един забележителен заварчик с стотици метри шелове. Сами разбирате, че става въпрос не просто за заваряване, а за качествено заваряване, плътни шелове с изискванията, тъй като навсякъде тече вода. Виждате тук студенти работят, изградихме в тази година, изградихме и преливника. Това се вържа и преливника. В 2004 година вече започваме да мислим и за моделните блокове на стендовете. Виждате, тук е една францисова купина, обемния метомер, но всичко е в суров вид. Особено внимание искам да обърна върху ето тази машина, която ми беше предоставена от Хидроремонт, Енергоремонт Варна. Това е една машина, трябваше да изрежем бетон с дебелина 50-60 см, за да можем да направим връзката на лабораторията с съоръжението на подземието. И тогава ето тази машина ми помогна много, иначе нямаше как да се справи. Без да вкарваме най-малко помпите и големите електродвигатори в сутерена на първи етаж, нямаше как да изградим и останалите съоръжения. Така, отиваме в 2005 година. Вече се вижда нещо като лаборатория. Ето е платформата. Горе сме качили първите съоръжения върху платформата. Това е там. Преливника е готов. И започваме изграждането на стенд номер 1. Това е за изпитване на вертикални тотални турбини. Тук ни оценима помощ, но каза ВАПТЕК. Фирмата ВАПТЕК, който е фирмата на хидротурбостроене в България, които ни изработиха ето този колектор, разпределителен тръбопровод, и голяма беше помощта и на Капрони, също и колко са нашите особени добре развита промишлено съвремена, които дадоха много средства за изграждането на автоматизирана система за управление, напълно автоматизирана система за управление на този стенд номер 1. Долу се вижда помпената станция, съхтили сме помпите, след като сме освободили. Тук сме монтирали вече и стенд номер 2, който е от нас. Тоест, в 2005 година имаме нещо вече приличащо на лаборатория. Тези, които започнаха да вярват, че ще има лаборатория, се увеличиха многократно. В 2006 година, тя е важна с това, че в 2006 година пуснахме първия стенд, на който можеше да се водят лабораторни упражнения. Тоест до 2006 година, въпреки десетките доклади, които бях писал до къде ли не, че не се водят учебни занятия, няма лаборатория, редица дисциплини не са обезпечени, нямаше никакъв отговор. В 2006 година ние за 2 месеца направихме ето този стенд.
Това е стен. Номер 6. Ай, пустата. И започнаха дори лабораторни упражнения. Моделият профакулта е първите лабораторни упражнения в 2006 година. Продължава работата по виждате тук в платформата, покачване на стендите, на стендовете, моделните турбинни блокове. Това в 2006 година. В 2007 година пуснахме стенд номер 3 до обратна турбина. И виждате, че вече и лабораторни упражнения можем да водим. Не трябва да се натаси. Трябва всичко, но има лабораторни упражнения. Много ни е важна и тази снимка. Тук вкарваме с автокран. Он се резервава в дъното 10 кубиковия, който по никакъв друг начин не може да бъде вкаран. Интересно е с това, че този кран, колегите от НЕКА, Националната електрическа компания, този кран го свалиха от Чаира, да дойде тук да ни вкара резервуара и да се върне пак на Чаира. Представете си какви приятели или какви фенове да, извинете за израза, на технически университет има, за да може този автокран да дойде от Чаира, да вкара съоръжението и да се върне пак там. Продължихме с изграждането вече на стенд номер 4 на универсалния стенд. Първото работно брало на двукратна турбина, което беше направено в тази лаборатория тук с моя докторант на Ангел, който виждаме. Вижда се вече тези парапети, тези лаки, които отираме. Това е в 2007. В 2008 година вече започнахме да поедисваме стендовете, за да се приличва лабораторията на лаборатория. Тук с поедисването ни помогна един колега, също мой студент, който беше генерален директор на ОРВЕК и Грусе, който докара цялата лабата с бои, плажни бои, и студентите поедисаха всички стендове. В 2008 година се появи стенда за изпитване на ветрени двигатели. Тук. В 2008 година направихме и командната зала вече. В 2008 година ние направихме и двора. След това тези, които не го познават, сега ще ги помоля да погледнат нашата градина на двора. И за нея има също специален сантимент. Може би ще стане много по-нататък. Един от гениите в Кирото беше голяма цвета. Пол Дериас. Така, в 2009 година вече виждаме лаборатория с всичките стендове, които без петия стенд този. По линия на вътрешните договори вече помощта на университета беше съдържима с тези договори за вътрешните договори, също така по потоката на докторанти. И виждате тук вече как изглежда лабораторията. От 2010-та особено внимание отделихме на стенд номер 4, универсалния стенд. Също така стендът за ветрени двигатели беше доукомплектован, организиран, започнахме изследвания, да имаме доста публикации с отношение на лопатъчните системи на ветрени двигатели. И в следващата година, 2011-та, тя е според мен забележителна с това, че в 2011 година успяхме да се включим в един голям университетски проект. Това е УНИК, университетски научно-изследователски комплекс, благодарение на който доставихме много съоръжения, измервателна апаратура и може би най-важното, това беше доизграждането на инфраструктурата. Ние имахме време за загряване и можеше да работим само с една помпа по това време. А в рамките на този проект ние успяхме да докараме електричеството от 12-ти блок през улицата, с разни перипетия, както и да изградихме истинска система и тя струваше много да струваше и нямаше как да бъде изградена по друг начин. Затова поклон и на тези, които осигуриха участието в УНИК. И също така е хубаво, господин ректор, да доведете тези хора с техния пасквил, който имат възможността да прочета, за да видят къде са отишли тези пари и какво сме направили с тях. Така, ето тук се вижда вече измервателна апаратура, която сме доставили различни датчици за скорост, време на скорост, свободно течение. Ето тук е едно затворно съображение, Джонсонов затвор, което колегите знаят с много пари, което няма как по друг начин да го доставим, освен чрез тези средства, които имахме.
изпитваме, освен бядрени двигатели с хоризонтална и с вертикална ос, вече имахме тук, изградихме и след изпитване на хидрокинетични турбини, ако да се виждат първите турбини. В 2012 година продължихме работата, вече се вижда в още по-добър вид. Доставихме помник, ето този помпен агрегат, който е долу за четвъртия стенд, ще ви се малко по схемите. За първ път в тази година стенда, 5 основни турбини стенда, имаме още
се намираме на кота 0. На кота 0, на която кота са разположени въздушния стен, вятърния стен, преливниците и няколко резервуара, тук свързани с стеновете, на които има реактивни турбини, както и този жълтия резервуар, който е всъщност обемен. Всъщност имаме два комплекса. Единият е затворения комплекс, ето този, това е стен номер 4, в който водата е херметично затворена и циркулира в това пространство. На него могат да се изпитват както вертикални трансисорни турбини, така и обратни машини. Всички останали стенове са в ето този комплекс. В основата е основният резервуар, за който говорих много преди време. Разположена помпената станция от две помпи. Едната с по-голям напор и по-малък дебит, другата с по-висок напор, с по-висок дебит и по-нисък напор, които захранват съответно ето този първи и третия стен, те с помпата с високия напор. Напорната линия е с диаметър 300 мм, докато другата червената линия е 400 мм и по нея с помпата с голям дебит захранваме хоризонталната трансисорна турбина и хоризонталната осова турбина. Водата от тези стендове се връща през резервуари в преливника, ето в този преливник, и след това по тръба 600 мм, която минава през двора, се връща в резервуара, който е в сутерена. Тук е доста сложна схемата и системата. Преди малко професор Бишко попита защо толкова години изграждане. Сега може би става ясно и на всички, които не са разбърват се тук, може да стане ясно защо толкова обемни, скъпи, сложни съоръжения, толкова много години трябва да ги монтираме. След това набързо, преди схемите на всеки един стенд, това са основните параметри на всичките стендове, които са в лабораторията в тази табличка, са обобщени. Стенд номер 1 пелтонови турбини, вече говорих за него, няма да се спирам в подробности, коленен резервуар, линията 300 мм, след това се качва горе. Интересното е това, че тук може да моделираме пелтонови турбини с вертикален вал с 1, 2, 4 и 6 дюзи. Така е направен, въпреки че има само 3 дюзи, могат да бъдат моделирани взаимодействието между този различен брой дюзи. Долу се вижда схемата с съответните датчици, с които се измерват величините. Информацията се събира горе в контролера, показва се където трябва и може да бъде и записвана в подходящ вид. Стенд номер 2, това са хоризонтални трансисорни турбини. Това е този стенд, който е тук. Пак показваме схема, двукратните турбини. За изпитване на двукратни турбини, тук има много сериозна работа и разработени конструкции. Сега, в началото на следващия месец, ще защитава дисертации на нашите докторанти. Универсалният стенд, това е четвъртия стенд, който е наистина уникален, защото дава изключително големи възможности за провеждане на най-разнообразни, много широк спектър от изпитвания. Това число е калибрационни. Осми турбини, за този стенд говорих, вече турбината, основният елемент в стенда, беше изработен от една фирма. Иначе всички останали тръби и помпи, прочие да сме си ги да висели. Шестият стенд, това е този аеростенд. За него също ще кажа няколко думи. Имаме един вентилатор, центробежен вентилатор. И след това особеното на този стенд е, че имаме две напорни линии. Едната е 400 мм, другата е 190 мм или горната линия. В зависимост от това какви ви ще работи, какви скорости искаме да постигнем. Този стенд използваме в учебната работа за изпитване на вентилатор, на този вентилатор, а също така използваме за изпитване на затворни съоръжения. Имаме дискови затвори, имаме ирисови затвори, или си от затворите имаме сферичен затвор в средата, имаме и цилиндричен затвор, т.е. най-разнообразни
това си имахме нашата си система, но той да разработи цялостна система, с която дори си представяме, че можем да моделираме и полигоните на вятъра и влиянието върху работата на самата машина. Така, това е един стен, който ще развиваме по-нататък. Не е късното, защото той е важен и изключително актуален в момента. Той също е единствен. Не казах за другите стендове, но вероятно се досещате, че всичките те са единствени в нашата страна. Истински стендове за изпитване, за модел на изпитване на водни турбини. Иначе има демонстрационни стендове по една или друга, в един и друг тип турбини. Има и в някои от останалите технически вузове, но те са демонстрационни стендове, а не стендове, на които могат да се провеждат реални моделни изпитвания в съответствие с стандарта. Така, хидрокинетични турбини, това е също една много модерна тема и започнахме с нея по нея работа, както се показах. Там е да го използваме този резерватор, този хвилинник, за да поставяме различни хидрокинетични турбини на първо време от типа Дарфус. Помпените станции долу, имаме две помпени станции с две помпи, които осигуряват захранването с вода на турбините стендове. Ето ни тук лабораторията вече с панорамни снимки. Кръстили сме квадрат 11 по аналогия с квадрат 500. Уважаемият министър на културата казва, че квадратът бил художествена форма. А ние всички тук знаем, че това е една геометрична фигура, която има една трактовка в Евклидовата, друга трактовка в Евклидовата геометрия. Така, ето ни нашия квадрат 11. Квадрат 11 тук показвам този слайд, защото тази година, 2015 година, благодарение на подкрепата на Българо-швейцарската търговска камера, в основата бяха колегите от Протех и общината в Лозана, се снабдихме с 12 нови компютъра, нови за нас компютри, и организирахме едно класно с компютри, специално помещение. Имаме уверението на колегите Мацаро, че ще ни заредят софтуер върху тези компютри, за да може студентите реално да използват този софтуер и да се подготвят за реално проектиране в курсното проектиране. Така че имаме и поддържане на вас вече. Така, няма как да имаме съвременна лаборатория без съвременна измервателна апаратура. Затова, тук в това слайда ще ви покажем с основната част от измервателната апаратура. Датчици за налягане, датчици за сила, дебитомер, дебитомер за скоростомер в скоростно свободно течение, този датчик е в стенда за вятъри. Съобразявате, че няма как да качим всички тези съоръжения, които са десетки тонни,
представиха един контролер, който все още чака да го вкарам в тези двата стенда на ABB. И кои още? Булгаргаз, които са сега Булгартрансгаз, с тръбите, които ни предоставиха. Всъщност имаме около 35-6 дарителя. Всеки един е дарил нещо, не е помогнал, като някой при някой става въпрос за 10 хиляди лева помощ, други няколко хиляди. Някои са ни помагали в такъв момент, в който ако не са ни помогнали, всички неща ще се отместят в времето с месеци. Хората от бизнеса много добре знаят това. Някой път е необходима малка помощ с малко средства, но тя върши такава работа, че с нея се печелят след това стотици хиляди. Така, това е по отношение на помощниците от бизнеса. Искам специална благодарност да заявя и за студентите, докторантите, които през тези години работиха. Става въпрос отново за много, много, много студенти. Всяко лято, в предишните години, когато имаше достатъчно студенти, 20-30 студенти тук работеха. През останалото време непрекъснато работеха студенти, за да има тази лаборатория. Това е по отношение на дарителите. Друго, което бях подготвил, това е по отношение на учебната работа. Тук имаме 5 специалности, които водят занятия по 13 дисциплини в тази лаборатория. Като тук влиза и Биологичния университет, където имат магистърска програма по възобновяеми енергийни източници. Всички тук идват и от електрофакултет, и от нашия факултет. Идват колеги, които водят лабораторни упражнения. Освен това, в лабораторията има защитени 62-3 дипломни работи през тези много години, като дипломната работа на всеки един е била свързана или с изграждането на нещо в лабораторията, или в последните години с изследването в лабораторията. Имаме 7 докторанти, които са работили през годините в лабораторията, за да може, както казах, да я има. Така че учебната работа е винаги била номер едно, така ни е учил професор Геров, че учебната работа е номер едно и ние спазваме, все още спазваме тези съвети на нашия учител. По отношение на изследователската работа, тя започна някъде 9-10 година. Има слайд, но за съжаление не мога да ви го покажа. Имаме публикации от порядъка на около 30 публикации. Броя не е толкова важен. Важното е, че всички те са свързани или с изграждането на отделните стендове, или с изследвания върху тези стендове. Последната година две и колегата Ружиков от факултета автоматика се включва в това истинско дело с публикуване на такива работи, свързани с стенд номер 7, вятърните двигатели. И накрая искам да завърша с това, че разбира се, може и да няма лаборатория. Мисля, че без всичко може. Факт е, че 5-6 години нямаше никакви лабораторни упражнения и това не направи впечатление на никого. Може и така, но истината е, по което съм убеден, както казах, това е лъжеверието на професор Геров, че истински инженер се изгражда чрез физически експерименти в истински лаборатории. Симулацията, моделирането, всичко това е добре, всички го правим, разбира се, модерно е, хубаво е, това, което излиза след това като резултат е красиво и става за публикации, и за много работи става, но истинското обучение изисква физически експерименти. Има много лаборатории в света, в които стендовете са демонстрационни. Това е алтернативата. Или истински стендове, или демонстрационни стендове, на които се демонстрира едно или друго. Но когато се направи преглед на университетите, които имат и използват този подход, ще се види, че това са третокласни университети. Аз мисля, че нашия университет никога не е бил третокласен и се надявам никога да не бъде третокласен. Аз мисля, че нашия университет, технически университет, наистина е номер едно в България и че наистина може да се измерва с аналогични университети на други места по света. И че нашата основна задача трябва да бъде наистина да бъдем като първите. Ние
Не сме като авторите, но задачата ни е да бъдем като тях. С това искам да завърша и да благодаря още веднъж на всички, които имаме търпение тук да ни слушат. Давам думата на ректора на нашия университет, професор Георги Михов, за приветствие и официално шиба на лабораторията. Уважаеми господин декан, уважаеми господин Колтера, драги гости, драги помеществователи, приятели, студенти, докторанти, аз съм инженер по радиоелектроника. Малко неща да забъдем. Тук още на времето бях чувал за водното царство. Още като студент. През 70-те години на университета. След това чувал за вайканията през 2000-та година, когато се наложи тази велика лаборатория. А тя беше велика в аз лично не съм виждал в очите на целият университет. Трябваше да бъде разрушена. Радвам се, че тези лайкания останаха в историята, че здрави хора, със здрави ръце, със здрав разум, се захванаха да направят нещо, разбира се, ново. Нещо, което да повтори на нов етап величието на това водно царство. Винаги съм се представил, че водното царство трябва да има много прав. Даже си мислил да не бъда тук обвинен с големи души и с добра. Виждам, че в тази чудесна лаборатория може да се работи с една пръстилка, с пръстилки и че най-доброто нещо, че действително тя е експериментална лаборатория с истински стендове. Искам да благодаря първо на спомоществователите. Знам, че много от тях са бивши експертни с Техническия университет. Сигурен съм, че те, които учили да се докарали крана, са били възпитаници на университета. Наши. Да, наши. Те и от малко биха докарали, защото Техническия университет им дал това, което ги е направило не само инженери, но и хора. Искам да благодаря на ръководството на факултета и специално на катедрата за техният ентусиазъм, преди всичко за тяхната вяра, че това не може да стане. Благодаря на студентите, на докторантите, които с своя труд, макар и по форма на стаж, са допренесли това нещо да стане. И накрая искам да пожелая тази лаборатория, нейните създатели, преди всичко много здраве, защото много работа очаква още. Мисля, че това е едно много добро начало. Това не е край. Ние откриваме началото на моето. Приветствие ще поднесе и декора на ДНП, това се говорим. Позволете ми, уважаеми колеги, от името на ръководството на Енергомашиностроителен факултет да поздравя професора Бретенов, който е ръководител на лабораторията по хидроенергетика и хидравлични турбомашини, едновременно с това и създател на тази лаборатория. Да поздравя и всички тези, които по-малка или в по-голяма степен, както и по различен начин, кой с труд, кой с пари, кой с някакво административно решение, както се казва, са допринесли за създаването на лабораторията. Основно благодаря, разбира се, на спонсорите, спомоществователите, както се казва, на преподаватели и техници, които са участвали, на многото студенти и докторанти, които наистина са
изградили тази лаборатория. Тя, както виждате, колеги, говори сама по себе си. Тя не е виртуална, не е екранна, могат да се пипнат нещата, могат да се почувстват мащабите. Аз самия помня това хали преди 15 години, когато се преместих от паметника Левски, тук в Дърбиница. Тогава бях ръководител катедра. Благородно завидих тогава на доцент Обретенов с какво помещение разполага, но не му зареждах много, защото знаех какво се стои като труд. Той, според мен, е абсолютно оправдан, надеждата даже ми надхвърли и в края на краища ето това нещо беше изградено. А именно сериозен ремонт на цялото помещение, концепция като цяло за лабораторията и за всеки един от тези 9 стенда. Това е идеен проект, това е конструиране, търсене на спонсори, изработване, пускане в действие, всички тези етапи са минали, и което е един много сериозен труд. Така че желая на цялото направление успехи, колеги. Направлението, което е започнало от професор Геров, намери в професор Обретенов един наистина качествен, много силен продължител на тази дейност, така че желаемо и на него, и на цялото направление здраве. Мислех си в един момент какво мотивира колегите да вършат тази дейност и основното обяснение за мен това е любов към професията, отговорност към професията, в частност любов към хидроенергетиката. Желая ви здраве, колеги, и честите лаборатории. От името на бизнеса думата има генералният директор на ВАПТЕК, Ваня Минев. Заповядайте. Уважаеми господин ректор, уважаеми господин декан, уважаеми професор Обретенов, искам от името на ВАПТЕК да ви поздравя с официалното откриването на лабораторията хидроенергетика и хидравлични турбомашини към Пинския университет. Вярвам ви, че работата ви в областта на хидроенергетика ще продължава да бъде все така благотворно и успешна, следвайки най-добрите традиции на вашите основатели. Вярвам ви, че също пожелавам ви вашето научен ентусиазъм по постиженията и последователите да продължат да ни водят напред. Знаете, че доста инженери и кадри, които работят в ВАПТЕК, са завършили вашия университет и много нашите инженери са минали през лабораторията и мога да кажа, че подготовката е много добра и вярваме, че бъдещето ще бъде все така една добра ковачница на кадри за хидроенергетиката. Честито откриване на лабораторията. Като на световно, да, както държавно, чудесно. Благодаря. Да, някои от гостите желаят да вземе думата. Моля. Тогава ни предстои запознаване с лабораторията, ръководството и професор Бретен, той ще покаже на практика основните неща. Сега, така сме организирали работата. Имаме два пункта. Един е привятелният двигател, където двигател ще бъде доцент Дружеков на пускането и експериментите, докато в отношение на турбините стендове колегата Цалов горе на платформата на стенд номер 1 и стенд номер 3 доктора и докторатите турбини ще пусне и ще направи демонстрация на това как работят те. Всеки може да отиде където иска, това ще продължи вероятно 15-20 минути. Тези, които искат, могат да отидат в отбора на сега. Thank you.
Да, да.